Помня, че преди време, когато за първи път ви разказахме за Байрам, всички останахме много впечатлени, че той има една мечта – да пие вода. Дали сега се сбъдна и тази негова мечта, и тази да играе заедно със своите връстници, включваме на живо Дания Танасова от Дома на семейството след завръщането им от Германия. Дани, добро утро! Добро утро, Тони. Добро утро на всички зрители на BTV. Малкият Байрам и неговото семейство трябваше да ни чакат вкъщи, но от вълнение той не е спал цяла вечер и ни чакаше в двора. А сега ще го видите на колело и обещал да направи демонстрация да покаже как вече може да кара Байрам ти си. Покажи на всички как можеш да караш колело и колко си здрав. Ето го. Ето, виждате го щастлив, усмихнат, пораснал действително много. Сега ще го попитам, Байрам, как се чувстваш първо? Добре. Преди време, когато за първ път се видяхме с теб, ти мечтаеше да пиеш водичка. Помниш ли го това въобще или се забравил вече? Да. А сега, за какво мечтаеш? Пиеш ли вече вода, храниш ли се, каза, че еде шоколад, бомбони, нещо, което преди не можеш да си позволиш? Шоколад ям и пия много вода, здрав съм. Добре се чувстваш. Да. После ще говорим за твоята нова мечта, защото Байрам действително има нова мечта, която е много по-различна от предната и ще я чуем заедно. Но да попитам баба му Селима, преди 6 месеца се запознахме с вас. Той беше в много тежко състояние, ходеше на хемодиализа няколко пъти седмично. След това вие тръгнахте за Германия в един студен мартенски ден. Какво се случи през тези 6 месеца там? Благодаря на Господ, всичко добре беше. Когато, нали, тръгнахме, пристигнахме много добре в Германия. Много изследвания мина той за състоянието му. Имаше ли тежки моменти? Вие не искате да се връщате, но все пак нека кажем и тях. Изследванията не са били много. Изследванията са били за 5 дена. Всичко беше готово. Лекарите казаха, нали, че аз ставам за донор. Трансплантацията щеше да бъде много бързо, но той нямаше имунизация детето и заради имунизациите забавиха нещата. Имало критични моменти, разбрахме от лекарите, когато той е бил в по-тежко състояние. Помните ли ги? Искате ли да се върнете към тях въобще или вече не? Вече не искам да се върна към тези неща. Искаме да продължим вече, да имаме добър и щастлив живот. Вие бяхте наистина донор след операцията. Виждам, че всички сте добре, слава Богу, действително. Как се чувствате вие самата? Благодаря на Господ, добре съм, чувствам се добре и детето е добре и аз съм добре. Разкажете ми за него. Вие бяхте постоянно с тях заедно. Как се променеше той след операцията? Какво видяхте? Той буквално едно различно дете, усмихнато, щастливо. Промени се, да. Много неща се промениха по него след операцията, който започна да се храни, което е много важно за нас. Преди това той не можеше да се храни. Има ли ограничения някакви в неговия режим към момента или вече не? Няма никакви ограничения. Просто и лекарите, нали, ги попитахме. Няма, вика. Позволяват му абсолютно всичко, което, нали, да се храни, с каквото, колкото вода иска си пие. Абсолютно всичко е нормално, което това нас много нас зарадва вече и спокои на нас. И това е много добре за нас, дето вече спасим детето. Слава Богу на всички, които ни помогнаха. Това беше човекът Ива Горгориева, град Стара Загора, която искам да го благодарим първо на нея, да е жива и здрава с цялото семейство. Тя тръгна и след това се намесиха и медиите. Благодарим на медиите и на доктор Троева, която много ви благодарим, защото тя много наистина постоянно държа връзка с нас там, много ни помогна. Това е предишният директор на фонда, нека да кажем, тя вече не е директор. Искам да ви попитам от медицинска гледна точка това, поне което са ви казали от тук нататък, Байрам, през какво ще трябва да мине? Само контролни прегледи ли, тук ли, там ли, как ще станат нещата? За първо начало тук, за първите 3 месеца, които ни предстои, ще се само тук ще ги правя преглед в София при доктор Русинов, доктор Митева, който е само просто следването, което пък аз съм контролните прегледи ще са в Германия, което трябва да... През януар. Януар месец, да, трябва да летим пак за там, което са много важни, естествено, много. Защото там, което преглед трябва да се правят и това са много важни за нас неща, защото... Надяваме се всичко да е наред. Аз искам бабата да попитам, т.е. прабабата, нали така, на Байрам. Вие го изпратихте, помня, че плакахте много. Когато изпращах. Да, плаках ми, защото знаех, че тежка операция и ме чакаше. Със сълзи го изпратих, така го посрещнахте. Я кажете, така го посрещнах. На Бога,
благополучно мина операцията. Живи и здрави ги изпратихме, живи и здрави ги посрещнахме. Аз се радвам много. Какво детенце е Байрям? Какво ще му... Осега нататък, това, че може всичко да еде, вие какво ще му приготвите? Как ще се грижите за него сега? Еми, каквото желай да еде, ще му приготвим, ще му помагаме. Вече всичко и... може да прави. Да. Еми, всичко же. Но той те първо трябва да наваксва нещо много важно. Той трябва да учи сега. Затова ще попитам баба му какви са плановете да за Байрям, защото той до този момент заради хемодиализата не беше ходил нито на детска градина, нито на училище. От тук нататък какви планове имате за него? Ами, първите планове, първо трябва да ходим, нали, в София при лекарите и те... Като изключим тази част от нещата, специално за училище, някъде ще учи ли нещо, ще... Така ще го записвате ли? Ми да, ще го запишем първоначално в нашето училище в Тъжа, за да се научи, нали, да почне вече да се научи и след това вече може да го запишем в Павел Баня, може и в Казълнак, ще видим. Тоест той започва един нормален живот като всяко дете? Да, разбира се, като всяко едно дете е нормално да се учи. Много има да учи Байрям, защото неговата нова мечта, той преди малко ми я сподели, е да станеш какъв искаш да станеш, за какво мечтаеш? Доктор. Доктор, това е много сериозно и много учение трябва там, аз ти казах, нали? Да. А къде искаш да учиш? Тук в България или къде? Германия. Знаеш ли вече думички на немски? Решил се да учиш този език, нали? Така ми каза от тебе. Да. Имаш ли приятели вече? Защото ти преди не можеш да излизаш, ако се сещаш. Не искам да те връщам към това, но ти действително не можеш да играеш с дечица, не излизаш навън. Сега ще канеш ли деца у вас? Разкажи малко как мислиш да станат нещата. Това, което от деба ми сподели. Приятелчета, имаш ли вече? Да, те отидоха в Гърция. А те пък отидоха в Гърция? Да. И ще се намериш други, нали? Така в училище ще учиш? Да. Такива са плановете на Байрям, на неговите близки, роднини. Аз действително още веднъж ще се върна към баба му. Кажете ми, имате ли нужда от някаква помощ, подкрепа, ще търсите ли учители за него, защото това също е много важно. Байрям те първа трябва да наваксва много. Да, ми все още нямаме никаква подкрепа и не знам как ще се справим, но все някак си трябва да се оправим, за да почне на училище да учи. Важно е, че вече е жив и здрав. Да, разбира се, най-важното, че е жив и здрав. И започва един различен и нов живот. Вие от деве с вълнение, точно това казахте, че той тепърва прави нещата, които децата правят. Обичайните, да играе, да излиза сред свои връстници, нали така? Да, разбира се. Радва ми се, че вече е нормално. Всичко може да играе, може да пие, може да еде нов човек. Нов човек вече, нов живот ще почва. Ще се обърнем към директора на училището, ще ходим при него, ще го записваме и ще си почва да се учи най-нормално, както трябва да се учи. Пожелаваме много успех на Байрям в неговия по-различен и действително нов живот. Живот, който до сега за него беше... Нямаше как да живее, защото той ходеше по няколко пъти в седмицата на хемодиализа. Остава само да пожелаем на всички дечица, които са болни, имат нужда от операция, от лечение, да имат неговия шанс да бъдат живи, здрави. И това е. Така завършваме от тук оптимистично. Неговата история с много щастлив край. И оставаме, за да видим Байрям, който днес ще ходи до училище, за да пита кога може да се запише. Това също е много важно и нека да го направи, не само да кара колело и да сбъдва другите си мечти да играе с приятелчетата, но и да учи, защото болестта е забавила и неговото обучение. Даня Танасова, наживо от дома на семейството на Байрям, една история, която не е в Холивуд, но завършва с щастлив финал.